И му даде потребното, нали? Даде му дете, чрез което той може да се радва. Вътрешна памет. Има една молитва, която аз наричам молитва без думи. Може да изброя 20 стиха тази вечер. Но искам да я въведа в такава мисъл, в която ние да видим, че Библията ни разкрива, че ние като хора можем да имаме различни нужди, различни проблеми, не можем да се молим по различни начини, но ние се молим пред единият и същият Господ, на когото да бъде слава. И точно тази вечер ние сме събрани пред този същият Господ, който каза на Авраам: да, ще спася града, който каза на Авраам: да, ще те благословя, и който каза на Анна в нейното мълчание, че тя нямаше думи, в нейната скръб, в изпитанието, което ние наричаме огнено, тя болезнено търпеше някого да я подиграва, да я унижава, но тя отиде в дома на Бога. И тя разкри душата си, сърцето си. Имаше към нея послание да спре да пие. Колко вино изпи тази жена? Някой от вас да знае? Бяга беше от Святия Дух. Поради нейната скръп, поради нейната тъга, поради това, че всеки ден някой я унижаваше, тя нямаше дори и думи да каже: Господи, помогни ми. Но тя там сключи завет с Господа: ако Бог ги даде дете, тя отново ще го върне и ще го даде на него. Опази го, изгледа го до определена възраст и го представи в дома на живия Бог. Нали казах за кого? Говоря за Анна. Вие всички познавате историята на Анна, познавате и детето. Не се сещам как се казваше. Самуил. Алелуя. И тези три важни момента от Библията са толкова познати. И сега нека да обърнем внимание в живота на тези, които днес преминават трудно време. Тези, които минават трудно време, за което Библията ни запознава и казва, че дори и през огъня, ако те минават, ще ги изгори ли? Няма, нали? Ако те минават през реките, те не ще ги удавят, защото Господ е с тях. Господ не благослови. Ще завърша с една мисъл отново от Божието Слово. Дали Бог наистина може да влезе с нас в огъня? Как мислите? Толкова е лесно да проповядаш на хора, които познават Библията. Само докато кажа нещо и вие сте готови. Добре, някой да ми помогне тогава как се наричат тези трима мъже. Толкова е хубаво. Наистина е хубаво. Но тук не искам да видим неща, които отиват малко по-далече. Искам тук да видим нещо. Вярата им. Какво каза, или какво казаха по-точно глашатаите в него време? Има трима евреи, които не искат да си покланят нито на образа, нито на указа, който бе издаден. Какъв беше указа? Нали си спомняте? Всичко ще издава звук. Те не искаха да се покланят. Те вярваха, че Господ ще бъде с тях. Те бяха заплашени. Колко пъти ще се увеличи и пища? 7 пъти, нали? И те казаха нещо на царя. В това искам да наблегна тази вечер. Царю, чуй ми. Дори да не дойде нашия Бог да ни спаси. Чуй ни. Ние няма да си поклоним нито на теб, нито на образа, който са направили.
Дори да не дойде Бог, ние няма да се поклоним на идола. Той заповяда смело да ги хвърлят. И сега нека да видим славата Божия там. На кого Бог даде да види с очите си? На тези, които вярваха в Бог? На този, който не вярваше? Този, който издаде указ? Този, който каза да бъдат хвърлени? Не хвърлиха били ние трима. Защо сега вижда някого? На кого приличаш той? Но той не беше роден още. Но той не беше на земята още. Как той го видя? Алелуя. Защо го видя той? И когато го видя, той извика и ще завърши с това. Благословен да бъде Богът на Амен. Защо? Той започва да отдава слава на живия Бог. Отвориха му се очите, видя славата на Бога. И днес с тези няколко примера от Божието Слово аз вярвам, че не можем да вникнем в дълбочина и да погледнем, че дори тогава, когато някъде някой е казал край, свърши, някой друг казва има врата. И това е Бог. Нали може да се помоля? Разбира се. Искам сега да предоставя една нужда, за която няколко дни гнездото на нашата църква е разбутано. Нашата сестра, дяконицата ни, е пострадала и се разболяла и има проблем. Спряха и бъбриците да работят, не функционират и двата и бъбрика. И предложиха и лечение на лекарите, за да запазят живота и да мини на хемодиализа. Не знам дали точно го казах. И сестрата в началото не искаше проблем, но прие. И тя вече мина на хемодиализа. Но искам тази вечер да приемем и тази нужда, да се молим и за нея, за да може Господ да протегне своята ръка и да покаже милост. Да се молим също така и за дякона, който е толкова обесърчен. Затова казах, че в нашите молитви понякога ние изпадаме в обесърчение. Колкото и да знаем, че Господ ще ни помогне, идва такъв момент. Затова да не отнема повече време да си помолим. Той е тук и той е в хемодиализа. Да се молим и за брат му. Симон Петър. Ако иска да дойде тук отпред, да се помолим на него, докато сме под Божието водителство, докато ние сме под Божието помазание, не можем да позволим на святото и на Бога да извърши чудо. Амин. Айде, брати, ако някой усеща, че трябва да дойде, нека да дойде. Дойдете, положете ръце на този мъж с вяра. Не чакайте просто да назовем по име. Святи Боже, ето тази вечер ние отново стоим в Твоето свято присъствие. Стоим пред Тебе тази вечер и молим за нашите братя и сестри, Боже. Ние тази вечер, Боже,